Здравейте хора, аз съм Monster BG. Завръщам се с едно съобщение, в което само ще да информирам, че ще качвам по-често клипове в понеделник и сряда. Ще има вероятност да кача клип, но малко, защото съм заед. И във вторник и четвъртък аз ще кача клип. Това си е гарантирано. Трудно да ви кажа, че в петък, събота и неделя пак ще има клипове. Даже мога да ви кажа, че има вероятност, даже мога да качвам клипове с други ютубъри, които познавам. И така, ако искате да качвам клипове с други ютубъри, просто дайте ми лайк на клипа, абонирайте за моя канал, така ще ми помогнете на клипа.